Corona. Джесо. Симона. О, майка ми, Симона поне. Ти къде изкара? Не, Симона ще би на газа на бебето. Чакай, как гледам с тавия. Яна му кри отгоре. Дидо, само моля се Лигена махни, защото може да ще я скочила вътре. Дидо! Чао, че са бебе. Ти ще се сърчи за Лигена. Деси, няма си. Деси! Що Дидо взе Лигена? Една си мам, влизи бъде. Тути! О, ли дъжичка. Димбо, потроши хладилника, малело. Чакай, мини зад мен. Игоричка ми. Ще си удръщи главата. Не, пак ще тогава. Ще съм шибнал хладилника. Чакай. Айде, бързо, скирай. Окей, дайте обличение отгоре. На първа линия, гледай. Тя на първа линия си. Пъпчето, чакай, пъпчето. Чакай. Аз сега държа с мен. Аз не съм Няма. Опа, тя бебето реве и тя реве. Няма нищо молело на бебето. Много хрестителна е. Хайде, готово. Хайде. Намазахте ли му пъпчето? Не, сега ще намажам. Как тогава ще го намажа? Ан, така. Май, така ще бе по-ревливо от вече. За какво му го обличаш това? Кой? Кой? Как аз ще го обличам? Айди да си, ще ни взе ти косък. Не съм казал сега. Тя е страха вече, защото... Много се изпрещава. Но с маса ме замазва. Или с маса, да. С маса ме намазва. То няма сила да реве. Ма няма ли? На три дена тук глас вади. Аз също ще обичам. О, ти тя. Айде да ви си оправя. Тома. Айде го това. Айде окрабите да ви. Участвам. Аз не съм ревал. А? Бъркам на малко. Свинската малко. Не сега как ще бъде как на вечер. И си ли като влиза в банята, вика майка ти къде? Аз към на сел. Чули ли си ли влиза в банята, вика майка ти къде? Аз към на сел. Правилно си му отговорил, разбира се. Ой, да мамо. Няма ми, Женко, няма. Може би това да оттатка си дори си опричам. Бъбънчето на помили си с Петри. Ама утре ще купим като излезе. Аз не знала ссора то светло долу и външни рамки. Аз защото бях знала, нямаше да разгледа. Чонка се. Виж, той е къпите на коритото. Микъде? О, мен не така съм стана. Абе, аз казах, че не трябва. Късите! Късите! Не бихте ли го през метлата? Сега ще сме. Той ти се спа. Не? Де ти меко там, не бе го пипа. Деси, нали се разбрахме, че пъпавичката му няма да го пипаш? Да. Като кажи камъче и тогава са в твърди. Да. Това ли много? А ева ли много? Я кажи, що разсипа мляко днес. Ами що, ти сигурно... Тя се зарадва, че ще водиш някъде. Да, лапичката е каш, толкова мяко много. Бабо? Мале, Калин, ти трябваше с камерата да дънеш. Знаеш, какво нападне направих? Ти моля го изиграеш пак. Не, не мога. Не, посмъртно не мога. Ужас, значи, умивам още белез на колената си. Да го зарезвам само реко, мими, и в това време вече се намерих долу. Изчезна. И изчезна. Ти салон ли искаш?